Снежа! Ох, аз пак ми тълтече на английски, нищо не разбрах. Не, нищо! Боже, луда, аз ти казвам. Аха, Снежа, ади ма, влизай, че ще избяга топлото, ма влизай, бе. Айди, бе, значи... Георги, направи сега по едно кафе, да е, жената сигурно ожадняла. Айди, ма, Снеже, влизай, сядай, заминавай. Чакай, ма, Снеже, чакай. Вия, погледни какво става. Гледай за чудо и за приказ. Виж какво става. Чакай да ти показвам сега. Първо, най-важното. Елхата за чудо и за приказ. Да ти казвам, цената ти много се оскъпи. То направо ти казвам. Ама няма значение, купихме я, да. Гледай, то пък и джапки, то пък и грачки, то пък от хубаво по-хубаво, нали? Какво да ти разправям? Вие украсихте ли това? Не сме. Още не сте, Георги, айде, момчета, момчета. Англия побихме тая година, се го купихме там, видяхме, викам, купувам го. А па за тея възглавнички тези възглавнички са от Турция. От Турция ги купихме за около 500-600 лева, ма ни да казваш на никой. Много хубави. Ай на баба, ой. И какво да ти разправим друго, бе? Ще пиеш ли нещо? Искаш ли безалкохолно? Георги, дай едно безалкохолно чилелето с нещо ожадняла, бе. Значи, Снеже да не ти разправям. Никой не ми помогна. Никой не ми помага. Сама съм се оправила. Нима гледай, Георги. За тебе се отнася. Никой не ми помага. Никой. Всички път лежат и да не ти казвам какво да го правят. Ела да ти дам, кой ще пиеш? Айди. Имам тук лимонадка, количка, какво ще пиеш? Вода. Типа вода. Степена вода. Да не си на диета. Имаш нужда, да. Айди, чакай, сега идвам. Добро утро, ученици! Надявам се да сте си починали тая лятна ваканция, защото днеска започвам да изпитвам. Така. Какво? Болита крака. Не, какво ме интересува, че те боли крака? Айди 50 метра! Днеска ще изпитвам 50 метра, 200 метра. Започваме да загряваме. Хайде всички! 300 метра, 600 метра. Скок от място. Ти без екип ли си, бе? И без маратонки. За какво си ми тука, бе? Ти си ми дошъл на гости ли, а? Айде да обиколиш цялото училище по 3 пъти. Скок височина, скок дължина. Това за всички се отнася. Искам в моите часове всички да сте с екип. Народна топка. Приготвени и готови за спорт. Ръченица. Хоро! Започваме. 3, 4, 5. Георги, напусни ми часа, щом ще ми се лигавиш. Аз не съм ти госпожата по музика, разбра ли? Какво ти има, бе, Анастасия? Ай, теб те боли крака. Че и мен много неща ма болят, ама съм тука, нали? Айде да обиколиш цялото училище 20 пъти. Така. Его още един. Без обувки, без облекло ми дошъл на гости. Няма как да се разберем. По дънки ни може да се бяга в физическо възпитание и спорт. В никакъв случай. Това не ви изобретително изкуство. Започвам да изпитам скоро. Казвам, само един път. Сетнаца. Георги, бъде да извикаш лекарката, че нещо ме заболя кръста. Айди 600 метра всички! Ало, сиче, какво правиш, ма? Имаш ли клиенти? Да, ма, сиче. Извинете, отворен ли магазина? Аз клиенти хич нямам днес. Много слабо. Нема, никакви клиенти няма. Хич и да няма. Извинете. Ехо. Нема нито един клиент нямам. Георги, ти за тая ли ми говореше, че била злобарка, бе? Най-мрази, като ми дойдат клиенти, бажва в почивката. Ейш, телефонистката, ще ми даваш ли 2 килограма домати или да въря от среща? На теб говоря. Чакай си, ке, после ще ти звънна, че пак някой си изтървал коня. Кажете. Искам да говоря с управителя на този магазин веднагически. Че ако искаш с арменския поп говори. Моля! С такива като тебе от трета възраст всеки ден се разправям. Ти знаеш ли с кого разговаряш, бе? Да, си избягал пациентът лудницата. Край! Утре те качвам във Фейсбук група да знаят всички хора откъде да не пазаруват. Ма че ако искаш ме качва и на TikTok видео, мама. Древе ми на шапката. Айде! Ще я оправя аз тая Георги утре,
Ще я кача с всички групи. Ало, Сики, чакай да ти обада Костана. Оле, много се притискам дали Ергена ще ме хареса изобщо. Оле, ма това той ли бе? Здравейте на всички, аз съм Милен и съм новият Ерген. Оле, ма много си убав бе! Ти ни руки! Здрасти, Жужи съм аз, Жужи! Оле, много е хубав. Получавам въртовъртеж в главата, но не знам какво ми става. Какво търсиш в един? Първо като отида от тях, търся къде си държи портофейла. Не ме разбра. Какво търсиш в него самия? В него търся пари, кредитни карти и такива неща. Оле, не мога да гледам чак. Защо? Свикнала съм на по-грозновати. Така ли? Ще приемеш ли тази роза от мен? Оле, ма как няма да я приема, бе? Оле, чилбо ми реши. Оле, на осмото ми бесам от кеф. Чай звъна на майка да й кажа. Усещам, че нещата между мен и Жужи ще се получат. Аз от притискане па забравих да го питам каква кола кара, бе. Може да го извика ти пак? Ой, направо мрях от глад да го чакам тоя. Стол имате ли, бе? Поне така си мисля. Ето как да си направим един бърз и лесен боб с свинско. Хайде, необходимо продукти. Рукам бял боб, може и боб от консерва, може и да се сварите суров. Аз нямам тези нерви и все пак това е бърза и лесна рецепта. Така че използвам от буркан. 2 моркова, глава лук, шушка, цесън, доматен сос или доматен консерва. И разбира се, свинско, което всъщност може да замените и с наденица. Преди да започнем с готвенето, правим едно кафенце, защото така готвенето става още по-хубаво. Хайде, давай. Ари. Нарязваме всичко на дребно, а свинското на купчета. В една тенджерка слагаме малко мазнинка и запържваме свинското. Добавяме зеленчуците, които обичаваме вече. След като видим, че зеленчуците са се превършили, са премъкнали, добавяме бобеца и доматите. Добавяме топла вода и слагаме приправа. Сол, тушен червен пепер, ако имате джорджан и малко брашно за зависяване. Разтъркваме всичко. Аз съм любител на по-гъстия боб, но вие естествено може да направите малко по-рядък, ако желаете, като не добавяте брашното и сложите малко повече вода. А сега го оставяме да се покъкли за около 20 на минути и сме готови. След като видим, че е готов, сервираме. Може да гарнирате отгоре с някаква зеленина. Ако хапвате хляб, 1-2 пилийки, вие да се топвате. Да ви е вкусно. Пробвайте. Мамо, прибрах се. Какво има да кажете? Браво, бе, Георги! Браво, бе! Разбира се, първото нещо, което питаше, какво има за ядене. Вместо да питаш как съм, що съм, не ме ли виждаш? Едва дишам! Аз Да, болна съм! не видях, че си болна, мамо. Как да видиш, то тебе носът ти не ти се появява тук в тая къща. Цял ден навънка. Приятелите ти по-важни от майка ти, а? Как ни тъй срам, бе, момченце, как ни тъй срам. Вместо да се пребереш и да питаш, ей, мамо, дай да ти направя едно чайче. Искаш ли да ти направя чайче? Какво ще ми правиш след детска чулка? Аз ще си го направя сама. Така изпростено всеки може. Извинявай. Какво ми се извиняваш? Ще ми се извиняваш. Хич ще ми се извинявай. Аз тук ще каталясам. Вие вас хич не ви интересува.
Сега ще звънна на Лелето, тя да дойде да ми помага. То се е видяло, че трябва да искам от чуждите хора да ми помагат. Я какво намериш в хладилника? Ей, неблагодарници, същият като баща си! Хайде, ученици, по двама за ръка към класните стаи! Хайде, хайде, първият звънец удари! Георги, как се моето момче? Хайде, честит първи учебен ден! Здравейте, госпожо Караманова. Честит първи учебен ден на вас. Да си жив и здрав и да има много шестици тази година. Съмняваме, но надяваме се. Какво е това, което държиш? Имам подарък за вас. Подарък ли? С какво да го правя и дърва, бе? Заповядайте. Благодаря ти, Георги. Нямаше нужда да ми подаряваш цвети. От мама. Майка ти много добре се изсетила за мен. Да, айде влизай, хващай се за Сашко и влизайте в класната стая. Добре, хайде, Сашко, хайде. Дърво ще ми дава. Иванова, здравей. Абе, един от моите ученици дърво ми дава. Да. Еми, цвети вика. Цвети. Айде, влизайте. Георги! Къде отиваш с моя кашон, бе? Оф, мамо, какво ще го правиш този големия кашон? Не, давай го този кашон тук. Трябва ми. Стига де, има достатъчно бокуци в тая къща. Как ще изхвърлям кашона? Аз ти да не си луд? А? Те с кашони пари струват. Ще му намеря място аз тук, да? Давай го. Добре, ето дръж. Ще изхвърля кашони той. Същият като баща си, само хвърля ти, аз купувам. Не. Има място тук. Мамо! Ти не си луда, бе! Какво бе, Георги? Оле! Легло ми трябваше за хола. Нямах легло. Я виж, перфектно е. В какво семейство съм попаднал, бе? Бе, Георги, бе! Клубно има! Ужас! Я да бягаш от тука. Я виж кой е удобно.